Здравейте, приятели! Казвам се Камелия Зарова и вие сте на първото видео от рубриката Ново начало в любовта към себе си – силата на зрелостта. Днес ще си говорим за причините, а, които ни карат, ние като родители на вече пораснали деца, защо всъщност охладняват към родителите си после 60-65 годишна възраст. Когато децата са малки, те се държат за родителите си, нашите ръце на родители, нашия глас за тях са много важни. Каквото и да се случи, те не искат да загубят връзката с нас. И често пъти ние постъпваме с тях погрешно, но те не държат на своята идентичност и самостоятелност, предпочитат да бъдат с нас. Дори още като са много малки и въобще не разбират за какво е това идентичност, какво е това свобода и техните взаимоотношения. Но днес аз съм избрала 9 причини, поради които децата и ние като родители се получава едно такова. А, Ние всъщност изпитваме едно отчуждение, и предполагам, че това е проблем на милиони хора по земята, които приемат нещата и не се замислят, че може по някакъв начин това да се промени, живота в тяхното семейство да бъде много по-щастлив и техните взаимоотношения с порасналите им деца, които самите вече имат семейства, да бъдат на съвсем друга на съвсем друга позиция. Как всъщност се случва така, че ние сме били толкова близки като малки, а пък след това вече, когато децата отлитат, когато домът е тих, те си имат собствени семейства, често се случва, не казвам, че при всички, но често се случва, нали, когато ние се виждаме с нашите деца, нашите разговори, нашето общуване да бъде малко по-служебно, да не си казваме нищо съществено. Някой смисъл, често пъти родителите или пък децата могат да са обидени, да си мълчат. С една дума, издига се една стена в нашето общуване, която има причина да е там. Но днес ние ще се опитаме да махнем тази стена, като започнем с първата причина, а тя е първата причина, това е като имайте предвид още от сега, искам да ви кажа, че това, което ще чуете, не е упрек, не е съдене, просто заедно разсъждаваме по този въпрос, защото аз самата имам големи деца и всичко, което казвам, много ме докосна и мисля, че може би има хора между вас, които имат сходни проблеми и ето това видео и е точно за вас. Първата причина е, че ние често като родители очакваме благодарност от нашите деца. И да, наистина е така. Някои от нас са отгледали много трудно децата си, дори са имали трудно раждане. С една дума, ние даваме частица, голяма част от нашия живот, за да могат те да бъдат живи, за да могат да израснат като добри и отговорни хора, каквито ние искаме да бъдат и да се надяваме, че те ще бъдат. Но на практика, когато нашите деца вече са пораснали и ние по някакъв начин изискваме тази благодарност от тях, това прави общуването трудно, има напрежение между нас, защото ние по някакъв начин излъчваме нашата нагласа, че те са длъжни, ние сме се грижили за тях, а сега те са длъжни да ни го върнат един вид. Дори може това, което казвам, да е несъзнателно, и ние въобще да не искаме да бъде така. Но това е причината, която прави общуването трудно, защото благодарността от страна на нашите деца възниква тогава, когато те се чувстват свободни. И често пъти ние, без да искаме, разбира се, с нашите разкази пред приятели, роднини, колко ни е било трудно, особено в пубертета. Аз лично съм го правила това, съм казвала, нали, че толкова ни е било трудно с моят съпруг по времето на нашия син, когато е бил в пубертета и той го е чувал.
И най-вероятно това го кара да се чувства, да изпитва леко чувство на вина, нали, че той не е толкова добър син, но за това ще говорим и по-натам. Така че първата точка, която трябва да запомним е, че причина за нашите охладнели чувства в семейството между нашите пораснали деца и нас, може да бъде нашата нагласа и изискване те да ни благодарят, да ни зачитат и да ни уважават. Не, че не трябва да го правят, но то трябва да бъде естествено, а не ние да го изискваме по някакъв начин и ако то не се получава, да се сърдим, обиждаме и цупим. Така, второто важно нещо, което може да е причина, това е родителите упражняват емоционален контрол над порасналите си деца, точно както си говорихме, чрез обида и мълчание. И това се натрупва и изтощава децата. Виктор Франкъл казва, че човек може да е свободен само тогава, когато не е обвързан с някакви очаквания. Любовта е не когато правиш забележка на сина си, на дъщеря си, че не се е обаждал, че 3 седмици вече не сме го чували. Любовта всъщност е когато се обади, ние да се зарадваме и да кажем, радвам се, че те чувам, как си, и да се поинтересуваме от него, а не да мислиме за нас, защо не ни се обаждал и нали, този емоционален контрол по някакъв начин да го упражняваме. Когато родителят представа да се държи като диктатор, а стане приемащ, децата чувстват безопасност и започват да се връщат не от дълг или вина, а от любов. Това, което всеки един родител иска. На трето място е, разбира се, не по важност, родителите отказват да приемат, че децата са им вече пораснали и имат нужда от самостоятелен живот и да добият собствен опит в живота за възпитанието на собствените си деца, за работата си, за отношенията с партньора. Родителите се намесваме с съвети, това и от личен опит го казвам. Разбира се, ние не искаме те да се чувстват зле, не искаме да им пречим по някакъв начин, но на практика се получава точно така. И ние им даваме съвети как да се държат с техния партньор, как да си възпитават децата, как да се обличат, в работата какво е най-добре за тях. И като ви говоря това на вас, аз визирам и себе си, защото съм го правила много пъти и точно понеже ми хареса тази лекция и смятам, че не само за мен ще бъде полезна, а и за много други хора, които са се чувствали така отчуждени, са търсили път към тези деца, които особено ние като жени са излязли от нас като малко парче месо, едно бебе около 3 кг. И когато те станат вече на 40 години, ние някой път трудно възприемаме, че те са хора, които са самостоятелни вече и имат нужда. Вярвайте ми, аз стигнах до това заключение, че децата като малки имат нужда да бъдат да не се отнасяме покровителствено с тях, да ги считаме за равни, просто те са по-малки хора и с по-малко опит, но и са по-различни от нас, но в никакъв случай не означава, че ние сме толкова знаещи, толкова можещи. Дори някой път си задавам въпроса, добре, толкова ли сме сигурни ние като родители, че притежаваме толкова добри качества, че да изискваме децата да приличат на нас и да ги възпитаваме по този начин, който смятаме, че е правилно. И както е казал Толстой, най-добре, ако решиш да възпитаваш детето си, перефразирам, това е да възпитаме себе си. А пък те децата, това, което гледат, това приемат и такива стават. Да. Третата точка, заради която ние може да се чувстваме дистанцирани от нашите пораснали деца, това е, че те имат нужда да бъдат самостоятелни, нямат нужда от съвети, имат нужда да изпитат опитностите в живота сами и най-доброто, което може да направим, е да бъдем до тях и да ги подкрепяме. И, както казах, това не важи само когато са малки, а и когато са големи.
Много деца се задушават от този натиск, емоционален натиск, и започват да крият своя живот, страхуват се да бъдат откровени, за да не бъдат осъждани. И макар външно да изглеждат уважителни, те не се чувстват приети като големи и самостоятелни хора. И често пъти се налага между това да избират дали да ни кажат истината, или пък да бъдат искрени, или пък спокойствието на родителите. И тогава често пъти те избират да премълчат, само и само да е мир, за да не обидят своите родители, които много добре познават вече. И изречения като нали, ти живееш неправилно, аз на твое място бих поступил така. Това е проява на власт, а властта не укрепва отношенията помежду си. И когато родителите приемат порасналите си деца, макар да не са съгласни с тях, това означава, че те им имат доверие. Ето това е нещото, което нашите деца търсят. Така, какво можем да направим в този случай? Нека да бъдем до порасналите си деца, да не ги получаваме, да не ги критикуваме, а да бъдем просто до тях. Тогава децата ще намерят време за родителите си, макар да са в другия край на земното кълбо. Приближаваме се към четвърта причина. Четвъртата причина, това са травмите, които са получили като деца, и сега, когато вече са пораснали, те ясно и неумолимо изплуват в тях. Те виждат сега самите родители, че можело и по друг начин да се държат с тях, но годините, доста неща се забравят, но не всичко се прощава. И когато възрастните вече родители очакват сега от децата си да имат топлина и разбиране, сами забравят, че когато те са били много по-млади, не са били добър пример за даване на топлина и разбиране. И точно това е конфликта на вътрешното дете на нашите пораснали деца и на това, което се изисква от тях, когато те комуникират със своите вече възрастни родители. Често пъти ние натискаме техните копчета и макар нищо лошо да не сме казали или нищо не сме искали да в никакъв случай да не се почувстват те зле, те си изпомнят тези неща и реагират, защото това са такива много чувствителни точки в тях и вие всички знаете, че ние като родители и като деца, ние знаем нашите слаби места и някой път неволно натискаме тези копчета. И това са травмите, които ние несъзнателно като родители сме нанесли на нашите деца. Надявам се да е несъзнателно, защото ако е умишлено, това наистина е много зле. И, и когато в тези случаи в тези случаи ние просто трябва да бъдем по-търпеливи, да ги изчакаме, да разберат, че това, което в момента се случва, то е преходно и няколко пъти, може би, ако това копче се натисне, децата вече ще са по-спокойни, ще усетят тази травма, че ние ги приемаме, че не изискваме нищо от тях и може би това вече няма да е пречка. Алберт Камю казва, че не е лошо да не те обичат, е трагично, когато се правят, че те обичат. Тоест, надявам се, още веднъж ще го кажа, че лошо е да не те обичат. Мисля, че сгреших предния път. Лошо е да не те обичат, но е трагично, когато се правят, че те обичат. Така че тази студенина, която има в нашето общуване, е точно заради това, че има някакви неизказани неща, че няма искреност между нас, че разговорите са такива служебни за времето, за другите хора, но ние не говорим нищо съществено, нищо искрено и накрая на срещата може би си тръгваме с някакво, може би, леко разочарование или да, наистина леко разочарование, защото връзката, която сме очаквали от нашите деца и от нас самите, не се е осъществила. Дали е възможна близост между родителите на 65 години и техните деца? Категорично да. Трябва смелост и мъжество, за да кажеш не бях прав, прости ми, не те послушах, не знаех как, не можах да намеря точните думи,
въобще искреното разкаяние и желанието да получиш, да дадеш прошка и да получиш прошка, това винаги са били най-точните методи и най-точният път към сърцето на някой, включително и на нашите деца. Петата причина, поради която охладняват отношенията на нашите пораснали деца с нас, може би, често пъти нали, на тази възраст и на по-голяма, родителите вече почват да страдат от най-различни заболявания и за тях става такава тема много важна да говорят винаги за техните болести, за това как се чувстват, и да търсят някой път сметка от своите деца, дали ги разбират, дали те им съчувстват. И това, съгласете се, е много тягостно, защото ние изцяло занимаваме нашите деца само с нас и често пъти забравяме да ги питаме те какви проблеми имат, как се чувстват, как ги решават, въпреки че те също имат семейства, макар да са по-млади, те също имат големи предизвикателства в живота и това, че ние говорим само за нас и се интересуваме само за нас, създава една стена, която пречи на нашето общуване. И това води, както казват психотерапевтите, до емоционално изтощение на нашите деца. И ако разговора се води, примерно 3 дена не ми се обади, моето кръвно беше 180, или пък не съм те чувала от една седмица, ти питаше ли ме, кракът ме боли, така отново се изгражда тази стена, тази дистанция, която родителите ползват за защита, но всъщност децата я разбират като стена, през която не могат да имат добра връзка с своите родители. И истинската близост се получава не когато споделяш какво ти е, твоя проявен интерес към другият човек. Когато възрастният родител пита децата и внуците за важните за тях неща и се интересува живо, това е добре за него, а добре е и за самите млади хора и децата, защото така те всъщност са причастни, стават едно цяло, а когато се издигне тази стена, постепенно децата почват да звънят по-рядко, а някой път и престават да се обаждат точно поради тази емоционална изтощеност, заради нали, болестите, за които говорят непрекъснато родителите. Така, продължаваме, стигнахме до 6-та точка. Някой път в поведението на родителите се крие една твърдост, една упоритост и нежелание да се приемат новите неща и да се променят. Те не приемат и критикуват начина на мислене на своите деца и открито се противопоставят на това. Да речем, има нова диета или пък начин на възприемане на политическата обстановка и всичките тези моменти могат да бъдат причина за критика от страна на възрастните родители и на влизане в личния живот. Родителите, те не само казват просто мнение, а те осъждат и това много ясно, че отдалечава. Когато родителите отричат новото, това е своего рода защита. Ние вече го казахме това и децата тайно се надяват, че те ще бъдат оправдани и подкрепени, а не критикувани. И Шопенхауър казва, че мъдростта е не в това да имаш много знания, а мъдростта е в това да приемеш и да се поставиш на местото на другия човек и да го разбереш. Това не означава, че трябва да си съгласен с него или да направиш това, което той иска, но просто да приемеш другата гледна точка и да я уважиш. Пък Карл Юнг казва, че ако се опитваш да даваш съвети на някой как да живее, това означава да го лишиш от възможността той да изживее своя живот по свой начин, и с начина по който ти го критикуваш и оценяваш начина по който той живее, ти го лишаваш всъщност от тази негова рождена възможност и падащо се право по рождение. Когато ние като възрастни родители се месим в решенията на нашите деца,
когато ние им даваме съвети как да се държат с техния партньор, това ги кара отново да избягват да ни се обаждат, да идват рядко, защото те не намират задушевни разговори и лека по лека така е възможно а, нашите взаимоотношения лека по лека да загаснат и вижданията да станат много рядко един път в годината. Вместо да получаваме, е по-добре да вдъхновяваме с личния си пример и както префразирах преди няколко минути мисълта на Толстой, че вместо да възпитаваме нашите деца, по-добре да възпитаме себе си и да бъдем пример. Аз мисля, че това важи за цял живот за родителите, независимо колко са големи децата. Децата ни наблюдават непрекъснато, откакто са се родили, докато ние сме живи. Когато те са пораснали, те не ги коментират, не взимат пример вече. Тоест, ние не им въздействаме така, както когато те са били на 7 години, но ако ние сме творческа личност, ако ние създадем в нашия характер добродетели, които са достойни за уважение, те биха могли, ако им харесват, да ни подражават, без ние, разбира се, да го изискваме. Минаваме към седма точка. Родителите се чувстват самотни и изолирани, защото те самите не дават топлина. Има родители, които са склонни към нежност, има родители, които не са склонни към нежност, те самите са отгледани в такива семейства. Аз мога да кажа, че моят случай е точно такъв. Моята майка, тя на 7 години е останала без баща. Животът е бил много труден. Тя е трябвало да се грижи за двете си по-малки сестри. Моята баба е била по цял ден на работа и не е имало как да проявява нежност и загриженост. Пред моята баба тогава е била най-важната задача те да оцелеят. И така моята майка не е получила нежност, съответно тя не е знаела как да я предаде и си спомням, аз не съм била нежна с моите деца, не съм ги прегръщала, не съм ги целувала, сега искам да наваксам внуците, но то не става. Нали, това не ми пречи да съм мила сега с моите деца, да бъда по-нежна и да ги прегръщам. Това, че не съм го правила, когато са били малки, за съжаление, мога и сега. Разбира се, сигурно това е повлияло на възпитанието. Но такива хора всъщност се държат по-хладно със своите деца и децата им ги уважават, но може би не чувстват близост, защото близостта е много важно. Тя се ражда от чувствата и емоциите, а не от грижата. Това е един момент, който ние наистина, ако сме такива, е хубаво да го променим, защото детето няма чувството, че говори с някой близък, а някой далечен познат и често пъти родителите, които в детството си не са получили тези ласки и нежност, те не осъзнават начина, по който се държат с децата си и мислят, че това е нормално. Но ние за това с вас си говорим, че нищо не е загубено. Ако човек осъзнае това нещо, той винаги може да промени себе си и да станат отношенията с неговите пораснали деца много по-близки. И равнодушието всъщност убива много повече от обидата и гневът. И когато ти не можеш да изразиш собствените си чувства или не знаеш как, това прави човекът отсреща да се чувства неразбран и губи желание да споделя каквото и да е било от личния си живот. И тази пречка се издига пред това да бъдем близки. Затова много пъти за това започнах и да изучавам ненасилствена комуникация, за това разбрах колко е важно човек да опознава чувствата си, да знае да ги нарича точно, когато човек е радостен, как точно се чувства. Радостен, очарован, удовлетворен, или ако е нещастен, какво точно има, тъга, обида или нещо по-точно, което ще го отведе до потребностите, които са удовлетворени или неудовлетворени. Това всеки от нас е хубаво да помисли, да потърси литература и да прочете, защото това ще му помогне да разбира по-добре себе си и взаимоотношенията вкъщи ще станат много по-близки и по-искрени.
А, какво може да направим, когато имаме вече такава ситуация, когато децата споделят с нас, ние усещаме, че трябва да кажем нещо, но в момента не се сещаме какво. Винаги може да кажем, прости ми, просто не знаех тогава как да се изразя, може и на другия ден да усетим, нали, този момент, когато нашето дете се е почувствало неразбрано, то със сигурност ни е дало някакъв знак. Винаги може а, да говорим за това как сме се чувствали, как да попитаме те как са се чувствали и да намерим общ език, в който нашите деца наистина искат да имат връзка с нас, стига ние да им разрешим и да ги предразположим за това нещо. И макар те вече да са големи, те отново са наши деца и отново нещата излизат от нас. Ние сме инициаторите за отношенията да бъдат добри, поне в повечето случаи и така трябва да е. Защото аз така си мисля, че в едно семейство, ако не да вървят взаимоотношенията добре, то това е наша лична работа на жените и като партньорки, и като майки. Ние е хубаво, желателно е да търсим и да намерим начин, път към сърцата на нашите деца, на нашия партньор, на нашите близки. Така, осмата причина отношенията между нас с нашите пораснали деца да не бъдат близки е изпитване на чувството на вина от нашите деца. Често пъти ние сме слагали най-различни етикети, като ти не можеш да се обличаш, ти да нищо не ставаш, или а, пък, например, сме недоволни вече като са пораснали, че не ни отделят много, не, не сме достатъчно дълго време с тях, колкото ни се иска и начинът по който го изразяваме, може би те се чувстват, изпитват чувство на вина, че не са достойните деца, децата винаги искат техните родители да ги харесват. Това може би, дори когато пораснат децата, е едно и също, откакто да са малки. Защото първите ментори на нашите деца сме самите ние. И те винаги ще търсят нашето одобрение и ако ние не ги харесваме, те изпитват чувство на вина и това чувство на вина всъщност е причина те да ни се обаждат по-рядко, те често пъти да си мълчат и да не споделят искрените и важни неща за тях, защото те изпитват това чувство на вина, което аз не съм достатъчно добър и може би сега ще бъда отново критикуван или може би аз не съм достоен за моите родители. И това чувство на вина просто ги кара те да се обаждат все по-рядко и да не се чуваме. Така че ние като възрастни а, е хубаво да забележим и ако нашите деца усетим, че имат такова чувство на вина, е хубаво да ги предразположим, да почувстват, че ние ги одобряваме, подкрепяме и да не продължават да си мислят в същата посока. Или те могат да бягат от нас не защото ние сме лоши хора, а защото предизвикваме в тях чувства, които ги карат да се чувстват зле. И човек не може да бъде свободен, както казва Виктор Франкъл, ако е скован от чувството на вина. Ето защо тогава детето се обажда рядко и вместо да му правим забележка, му казваме: радвам се, че ми звъниш, радвам се, че успя да дойдеш. И тази фраза, казана с топлота и без очакване, може да върне отново децата към нас. Всичко обаче е хубаво да бъде на време и това е и деветата точка. Вие знаете, ние всички знаем, че някой ден няма да сме живи и ще умрем, но никой не знае кога е този ден. Аз си спомням деня, когато татко почина, той падна от орехът и беше точно на 60. Най-голямото ми съжаление, години, от тогава минаха повече от 25 години, беше това, че аз не бях достатъчно зряла да си поговоря за него и винаги ми е липсвало. Разбира се, писала съм му след това писма, за да изразя, нали, колко съжалявам и всичките тези неща, но но това не е все едно, че той беше жив. И девета точка е причината нали, не бива да забравяме, че ако взаимоотношенията между нас и нашите пораснали деца не са добре и ние не потърсим причината за това нещо и оставим на самотек тези неща,
А, две са причините. Една от причините е, че животът е кратък и не се знае а, кога ще напуснат този свят. А другата причина е, че децата могат да се уморят, да бъдат търпеливи и да имат надежда, че тази стена и тези лоши взаимоотношения по някакъв начин може да се промени, те да се отчаят и още повече да не се обаждат и дори да не искат да говорят с нас на тази тема. Така че това е с което искам да завърша. Нека да не чакаме тези последни моменти, когато ние няма да сме вече живи или пък те ще се уморят. Нека да го направим днес. Нека да им напишем едно писмо, в което ние като родители знаем къде сме сгрешили. Нека си го признаем. Познаваме нашите деца. Всеки един от нас знае от какво страда нашето дете, какво би го обидило, с какво сме го засегнали. Ако се замислим, вярвам, че всеки от нас може да го разбере това и да няма неизвестни. И това се иска от нас. Просто да се въоръжим със смелост, все едно скачаме от най-високото място във водата, да го направим и след това, от личен опит ви казвам, ще бъде добре. Това е нещо, което всеки от нас като родител иска. Признание от своите деца, да има топли отношения, ние да бъдем пример за тях, но не на сила и не с очакване, а защото те искат. И да имаме едно прекрасно семейство и отношение. Това беше от мен за тази вечер. Това е първата лекция от нашата нова рубрика и благодаря ви за вниманието.